Здравейте хора! Днес ще играем Майнкрафт отново. Да, ще се променя скина на Стив, защото не искам да съм Алекс. Ето скин имам. Имаме Етос, който беше по първоначалния, но Етос май не. Стив. Искам да му сложа нещо, но няма ко. Искам да му сложа нещо. Тяло. Баси. Това баси. Какво е това? Това е много яко. Това е. О. Това. Тук е диамантен блок. Искам това да се го взема. Моля ти се. Добре. Чакай, къде идох? Защо в Xbox? Не, връща се обратно. Не. Добре, тук съм пак. Този път влизаме. Ще играем мод. О, добре, Стив. Какви са тия неща, бе? Приключва след 5 дни, 7 часа, 49 минути и 3 секунди. Какво е това? Присъединете се. Добре. Как трябва да се присъединя? Нека просто да продължаваме с мода. Къде ми иде мода? Къде иде мода, който имах? Къде ми иде мода? Не е мода. Мода избяга. Къде е този мод? Ето. Оставаме. Добре, най-накрая ще играем. Не спирайте само се... Добре. Ще ви кажа няколко новини. 24 очаквайте едно видео. Пак на мод. На Майнкрафт. Втората новина е, че искам да се абонирате за приятеля ми Алекс. Каналът му се казва Александър Илиев. Само Александър Илиев. Нищо друго. Картинката... Сега ще ви я покажа картинката. Излезна. Да. Тук ми излизат постоянно бебишки неща на шоуто. Добре. Ще покажа. Айде. Това му е картината. Абонирайте се за него. Има и още приятели, за които трябва да се абонирате. Сега ще ви покажа. Отивате на видеото и играя Brawl Stars с брат ми. Здравейте хора! Да. Днес ще играем Brawl Stars ето с брат ми. Този. И сега... Четин. Не знам колко... ето. Това ми е приятел в училището. И Алекс също. Абонирайте се. Веном. Той прави всякакви видеа за Веном.
О, бой. Добре, абонирайте се. Има и друг, който искам да ви кажа. Така. Отивате отново към канала на Алекс. Ето. Отивате на видеоклипове. Цъкате черна дупка и чудовища. Отивате тук. Тук казах. И се абонирайте за Ивайло Бидев. Това е приятел на Алекс. Нека да се връщаме обратно към Майнкрафт. Тук сме. Ей. Добре. Туториал. Ender Box, Haunted Door, да са тия неща. Mimic Chest. Искам да го проверя този Mimic Chest. Чая да станем на Creative. Творчески. О, боже мой. Взимам всичко. Ето го този Mimic Chest. Има и много неща други. Да използваме Creeper Push. Яко! Това е яко! О! Що книгите се махнаха? Часовник. Окей. Точно. Какво беше направил? Той беше направил някаква Не, той ме гледа. Какво е това? Не. Mimic Chest. Най-интересното. Коста. Ко правиш, бе? Ко правиш? Ей! Махни се! Далеч! Къв си ти, бе? Къв си... Но нека да пробваме този стол. Добре, какво прави са този стол? Това не попробвахме. Кости. Мога ли да го прибия? Яш. Чао. Зомби. Тук има нещо. Добре, имам доста яки неща. Има и врати. Дай да ги видим тия врати. Това вече може да ми потрябва. Това не си взехме. Self-playing. Опа. Чакай. Щупи се. Така се постави. Не. Ето. Сами играят. Само че един е стол на клип. Чао. Какво прави това клипа плъш? Го става да го сложа тук. Кравите. Нещо не става. Искам да видя вратите какво правят. Тя неща сега ще ги оставя тук.
Как да наточи? Какво стана? Лампи. Има врати. Има всякакви. Дай. Кепя в течките врати. Сега ще ги тестваме. Не. Смисъл. Махни се. Не. Не. Окей. Му. Че върти как? Чакай, искам да пробвам. Чакай. Искам да направя на нещо. Ще пустя някакви блокчета там. Някакво блокче. И ще пробвам дали това е като другите врати. Тук няма да стане. Махни се. Слагаме на врата тук. Сега. Кой ми затвори? Не става това. Бошке. Има ли неща, които мога да крафтя? Чакай, имаше някакъв Music Box. Не. Миси Глоуп не пробвах. Яко. Чакай да вземем тази книга отново. Имаш ли някакъв Music Box? How to craft. Ender Box. Има ли такова нещо? Ender Box. Стига е! Къде ги имат тия неща е? Това не ме. Това е като Boxy Boot Poppy Playtime. Ще си играя. Излиза нещо. Ender Box, Haunted Door, Haunted Hitch. Self-playing piano. Няма такова нещо. Self-playing. Често го видяхме. Self-swing. Какво прави това? Ще си люш... Какво става? Какво става? Пиано. Дядо Коледа, ела при мен сега. И това ще е видеото. Да няма се да ви хареса музиката, видеото. Абонирайте за канала, лайкнете и чао-чао!